Ай, трета част. Трета част на опасни тестове с колело. Сега оттам ще отида. Ще отида на 6-та, може би. Ако стане, де. Минавам оттам. После... Пип-пип, автобус. Дупки минаваме. Махай се от тук. Благодаря му на 867. Благодаря. Че аз бях режисьора. Режисьор, добре. И после пускаме някакви предизвикателства. После идвате. Хора! Аз и колоздача. На какъв беше този клаксон, бе? Нищо! О! Изкараха ми ангелите! Така хора, ако щях да каза, аз и колездача с Фреза ще направим едно специално видео с едно предизвикателство. На 22 понеделник 2025 година. Но дали ще можем? И ето го, състезателя с бигача. И той идва от някакъв пряк път. Мисля, че... Чули тази голяма пиратка, бе? Да, бе. Направо ще си като... Направо... Нямаше като бомба. И аз паднах на земята. Абе, да ми щупи телефона. Не бе, дъшам го. И аз... тази голямата аса... беше... аз видях и тази голямата аса. Мия се не. Да. Така стана. Добре, Кирил, прахя. Имам добри спирачки. Добре всичко. Всичко си добре. Внимавай, бе. Ще ми са купува спирачки. Сега, след отразител. Стойка за телефон, шанта. Той очи, просто очи в автобуса да види. Паркирам го. И отивам. Ами що гърмят пиратки, бе? Полицията не ли ги вижда тез? Не. Трябва да ги иди полицията да ги губят, бе. Мама, клапирин. Аре, просто. Клапирин има. Иго, ай малко по-сърли. Ще направим. Бати. Малко да съм въвлека, че и топло. Да, как? Чувай. Внимавай, че телефоните На нова се година. На нова година. 2 януари 2026 година. Очаквам ви в център Ситово. В село Ситово. Област Силистра. Очаквам ви и да сте дошли. Имам и такова. И хора, какво щях да ви кажа? Аз и коледача ще направим едно предизвикателство. Да, беше всички да бъдат с колелета. Да, Нещо. Или да не с колелета. каквото искат всички. Каквото искате, ще ви направя.
Ще имаме трета част, те ще направим. Ще ви очаквам ви в село Ситул. Център. Център Ситул, да бе. В Тим, община Ситул. Сега очаквам ви в 2 януари. Ще направим такова, колкото искате. Колкото искате видеа можем да направим. Ама само, че 7 до 5 часа. До 4-5. Ще бъде. Аз много рядко правя хора. От 8 часа до 4 часа. Какво ще да ви кажа, хора? Аз много рядко правя видеа. Вие трябва да гледате и тези видеа, които направих на декември. 9. 5 декември. Очаквам ми, ще станем, ще поправим колелото. Ще оправим бигача на Иво. Жамо, аз съм. Само да знаете, не съм благо. Не съм благо. Да. Този човек не е благо. Този човек е колоздача с фреза. Ивелин Люха. А аз... Ще ви да се разпиша. Подпис. Искаме подпис там на имена. И да дойдете в Ситул с автобуси, който ще. Който иска, идва в селото. Приключение. Приключенията На на Ивелин Асен 67 и колоздача. Теб няма да има сигурно. Да видим, ако та има на 2 януари. Да та има дано. Да си тук. Те ще направим тестовете. Хора, моля ви, елате, ако искате. Ще се обаждам на номера, сам че не е пресматли. Имам тъжни новини. В тъжни. Аз ще бъда при майка ми чак до Нова година. Ще му е бамо. Но в лятото и пролетта ще бъда с вас. Ние по-скоро на училище. Да. А в лятото не сме на училище. Не. И можем да правим колкото Не. искаме видеа. Лято сме 4 клас, ние двамата ще бъдем до юни нещо си или юли. Ще И бъдем. август. Август няма да бъдем. Ако няма да бъдем. Няма да бъдем август да свършим. Свършим. Не. Сега. Аз в песента ще бъда на друго училище. Ще направим песен. Добре, айде, чао. Чао, хора!